Днешният трейдер кап, като влизаме самата сесия, си маркваме Asian Lows, Asian Highs, които са тук. Абсолютно всякакви 5-15 минути на часов Confluence. 5 минута тентърнат вече Bullish Fair Value Gap. Също тук още един 5 минутен. Тия Confluence не ги маркваме, понеже ги дезреспектва. Какви 5 минутни Bullish Fair Value Gap, Bearish Fair Value Gap, който го дезреспектва в началото на сесията, когато отваря Лондона. 5 минутен Order Block и 5 минутен Breaker Block. На 15 минути има също подобни конфлюенси, които се мачват. 15 минутен Breaker Block с 15 минутен Bullish Fair Value Gap, през което минава точно преди да отвори Лондона и имам доста силен байас за лонгове. Също и на 1 час сме в Ентърнат вече, Bullish Fair Value Gap е това, този рейндж. И съм напълно в идеята, че ще пускам лонг днес. Като в самата сесия, като отваря, реактва на този 5 минутен Bullish Fair Value Gap. Гледаме на една минута. Има този огромен Bullish Fair Value Gap. И аз просто чакам реакция на някой от тия Bullish Fair Value Gap-ове. Като ето го този Bullish Fair Value Gap има и един Order Block, едноминутен. И чакам да затвори над самия хай, който е тук и затваря тук, като ме пуска малко по-надолу. Едновременно с това съм си взел нов 200к акаунт, който да минавам едновременно докато стрелям на 100к акаунта. И трейдвах едновременно днес с двата. И си пускам 100% под това, като е до края на кендала, с още малко точки отдолу. Така горе-долу. И единственият ми take profit щеше да бъде тези, те са доста далеч обаче. Тези, освен че ще свипне Asian High в този 15 минутен Bullish, Bearish Order Block, Breaker Block. Като не се случва и губа трейда. Днес нямаше много ясна... Самия price action, самата сесия не е много добър. Днес особено, утре нямаше някакви... Има news, но не мисля, че можеше толкова много да афектират на самия пазар, което още не мисля, че няма да ни хите. Просто по-късно в сесията според мен ще ни го хитне. Или цяло и в Нью Йорк като отваря. Утре няма да трейдвам, има Bank Holiday и петки е възможно да трейдвам, като сигурно ще дерискна. И на минатия 100к акаунт сме загуба с толкова. Или на фъндът, който минавам, съм с толкова, като съм и с толкова проценти назад. Което е окей, нали? Всичко беше булиш. Тя конфлюенси като цяло може би ги подцених. Но абсолютно всичко беше булиш. Само дето не беше брейкнат структура, нали? Но той се брейкна по-късно в сесията, тук. И е напълно възможно да отиде нагоре. Влезе се в конфлюенси на 1 час, 15 минути, 5 минути преди маркета, 1 минута по-късно. Но това е. На друг ден ще има по-добър сетъп със сигурност, което е напълно нормално. Чакаме да намерим друг ден с по-добър сетъп, който да мога да екзекютна и да хвана някоя печалба. И за самият funded, той е с 95% profit split, взех си го като add-on, понеже е доста грозно, примерно, ако направиш 5% профити да ти изплатят 4. И да, ще има трейдер кап като трейдвам.